И теб те обичам. Да, как? Да. О, миличкото ми. Какъв си пораснал голям. Какво хубаво момче си стана. Мали. Малко е такова напрегната. Нормално. Внимавай, моля. Спокойно. Всичко е наред. Стой си ти при мене. Така. Няма да ревнувате. Да не са го постригвали скоро? Какво да са? Да са го постригвали. Те са късокосмисти, бе, по. Защото ми се струва. Четината седи остра на тези, да, защото е къса. Моли, какъв си красавец. Ти, бе. Да, бе, како, бе. О, Боже. Внимавай, не така. На такова куче не така. Не те познавам толкова добре. Той е спокоен. Остави го малко, чуваш? Оли. Да, бе, спокоен. Жожо. Абе, ти, бе. Какво си правиш пък? Ти, бе, како, бе? Лигло. Какво си правиш? Ти си голям, Лигло. ти. Лигло. Сега той не внува пък. Хайде да ги оставим да се потантурат. Ти виж колко голяма лапа има, мама. Дай лапа, како. Айде, дай лапа. Ще ми дадеш ли лапичка, како? Дай лапа. Да, ще ми даде той друг път. Друг път. Айде, остай.